Здравейте, хора! Най-накрая съм тук, за да ви разкажа с какво се занимавам през последните 2 години. А именно астрология и не каква да е, а традиционна, древна, елинистична астрология. Предвид моето образование и изучаването ми на старогръцки и латински език, смятам, че това беше изключително логично продължение на моите научни търсения. Тъй като музиката е част от живота ми вече много дълги години, в даден момент реших, че науката също ми липсва. Но тъй като знаете, че може би някой от вас знае, че се занимавам с по-необикновени неща, имам интереси към окултното и метафизичното вече от много години. Така че за мен астрологията беше изключително логично продължение на моите търсения. Също така имам интерес към квантовата физика и смея да твърдя, че астрологията всъщност е една изключително важна част в научното обяснение въобще за произхода на света и на тази система, в която ние се намираме тук. Затова можем да си говорим изключително много и се надявам да ви е интересно в бъдещи видеа да засегнем и тази тема. С 2 думи завърших края на април месец курса на Крис Бренан или The Astrology Podcast в YouTube. Той е изключителен професионалист и един от най-добрите в сферата си. Смятам, че древната елинистична астрология има много какво да даде на модерната астрология, тъй като знаете, в България е много популярна всъщност модерната астрология, нали, западноевропейската. Но аз реших, че е изключително важно да се върнем към корените и да разгадаем, да разгледаме, да видим как работят древните текстове и по-скоро древните техники, които са започнали да превеждат само преди 30 години, така че това е един вид новооткритие, преоткритие на толкова древни техники. И изключително съм впечатлена от една от древните техники, която се нарича зодиакално освобождаване и е просто е способна да преобърне разбирането ни за този свят и в какъв свят се намираме. Всъщност този свят, в който се намираме, не е ли просто една симулация. И има много доказателства за това във всички древни учения и древни култури. Така че аз в момента съм на мисия да изследвам тази хипотеза и тази реалност. Нямам образование в квантовата физика, не съм човек на науката, но съм завършила музика и смея да твърдя, че всъщност астрологията и божествената, всъщност какво е астрологията, това е божествената геометрия, която стои в основата на сътворението на този свят, е тясно свързана с музиката и с звука и с вибрацията като цяло. Така че е много интересно поле за изследване. Междувременно също така ще предлагам консултации по предиктивна астрология, така че може да ми пишете на лични съобщения. Ще съм изключително щастлива да помогна. И всъщност това е мисията, която съм приела като своя лична кауза, да помагам на колкото се може повече хора. Затова и реших, че искам също да приложа знанията си в малко повече на практика и реших да направя нещо, което не съм виждала никъде
В последствие го потърсих и видях, че на Запад съществува нещо подобно, но не точно същото. Занимавам се с астроарт-терапия, т.е. с помощта на елективна астрология избирам конкретен момент, който е подходящ за изработката на уникален отпечатък или картина с акрилни бои, който е съобразен изключително с индивидуалната карта на всеки човек. И този отпечатък и конкретните цветове и архетипи, които специално подбирам за всеки човек, всъщност, когато човек ги съзерцава и ги гледа, общото му здравословно състояние и общото му психическо състояние се подобрява. И това не е магия, не е просто така. Това работи на принципа на квантовата физика отново. Така че ще съм много щастлива, ако се свържете с мен в личните съобщения. И ще се радвам също и в коментари да оставите мнението си и да завържем диалог. Благодаря ви много за вниманието и хубави летни дни!